This is crazy! Дуейн Джонсън Скалата е любимец и идол за милиони за втора поредна година и е най-скъпо платеният актьор в Холивуд. Към сметката му се трупат и милионите, които той прави с публикациите си в Инстаграм. В социалната мрежа той има 210 милиона последователи. С тях сподели и за една българка – Полина Маринова. От това, че е наречен задник, когато е на 15 години, до това сега да бъде наричан най-харесваният човек в света. Е, имам малък прогрес. Големи благодарности на автора Полина Маринова за написването на този профил. Това беше приятна изненада за четене. Публикацията на Скалата е харесана от над 2 милиона души. А самата Полина, която е израснала в Съединените щати и учила журналистика там, първоначално не повярвала. Беше пълна изненада. Аз начало изобщо не повярвах, че е той, но после наистина видях, че е той. И той не само я прочете, явно му хареса, защото я публикува навсякъде. И поне част от милионите фенове на Скалата са влезли в сайта на българката, в който тя разказва за едни от най-известните хора в света. А преди този проект биографията ѝ е впечатляваща. Работих малко време в CNN в Атланта и после се преместих в Нью Йорк да работя за Fortune Magazine, което е едно от най-добрите бизнес писания в Америка. Взимала е интервю от съпругата на втория най-богат човек в света. Тя ми каза, че препоръчва на много хора да търсят партньор в живота или в бизнеса, който ги включва в разговора и им дава глас в важните моменти. 29-годишната българка живее в Нью-Йорк, силно засегнат от коронавируса. Във време на епидемия тя взима и още едно сериозно решение – да се омъжи. Споделя и, че вече няма търпение да се прибере в родината си, тъй като затворените граници миналата година я спрели.